да ги проверя. Ей. Момичета. През ваш вид след малко, нали? Все пак. Абе, какво да му казвам няма? Билети и карта за победа. Ти отваря се вече. Как ще вземеш толкова работа? Извиняй, да каци ти ходят. Хора, моето момче има се обличи, те не са да не могат да ходи, не може. Абе, брата ти разбира, що с тобой се бава в момента. Какво правиш, бе? Буха. Кой е? Хората не могат да минават от вас, бе. Какво ти пречи? И какво стана? Ема... Карти пред за Какво стана, бе? Къде има вас? Какво стана тук? Една На пъти на спортна зала се... Добре, виж го какво прави той, бе. Виж го Буха. какво прави, бе. Ало! Ало, какво правиш, бе? Какво ти е, защо браскаш, бе? Ей, защо снимаш? Защо снимаш? Ало, трябва да се ограбиха, бе! Приятели, ако този клип ви е харесал, намерете ни във Facebook страницата ни, там може да разберете повече за нашия приятел, който се нуждае от помощ и заради който ние правим тези клипчета. Също така на него искам да кажа, Марияне, с теб сме!